рабочая крестьянская революция, о необходимости которой все время говорили большевики, совершилась! Здравейте! Както може би някои вече очакват, тук в студиото е Георги Жеков. Здравейте, господин Жеков. Здравейте, неуважаеми другари от Тодоров. Здравейте, роби на комунизма. Това за другарио съм съгласен, но защо пък неуважаеми? Все пак до тук домакин съм. Не мога да уважавам един комунистически престъпник, какъвто сте. Съм. Не само вас. Всеки един член на комунистическата банда, е бил комунистическата банда, тя никога не се е занимавала с политика, тя не може да бъде политическа организация, партия, това е мафиотска, престъпна, терористична, бойна група. Добре, започваме, ще го приглотна. Има закон за обявяване на комунистическия режим за престъпен. Което означава, че всеки член на комунистическата банда е какъв престъпник. Значи в България има колко бяха? 800 хиляди престъпници. 900 и няколко хиляди бяха на 10 ноември. Но преди това, ако ми позволите, преди да започнем, искам да кажа на нашите зрители, че 28 август е един от най-черните дни в българската история, най-тъжните дни. Днеска се навършват 70 години от перфидното убийство на Негово Величество цар Борис III, наречен от българския народ обединител. Убит със съветска отрова и бих призовал за едноминутно мълчание в негова памет, защото ако той не беше убит, според мен, България нямаше да бъде поробена от съветските бълшевици и в Пловдив нямаше да седи на тапетата един от шмайзерите, който да ви стряска от сутрин до вечер. Добре, сега една минута мълчим. Тъй като няма време много, няма да мълчим, но нека хората да почетем цар Борис. Да, един от най-обичаните, пак повтарям, мъже и политици в царството. След неговата смърт България падна под най-тежкото си робство, бълшевишкото. Добре, миналата седмица беше и деня на жертви на комунизма. Нали така? Кой го обявил този ден? Четах някъде, че бил обявен международно. Комунистите честват или почитат жертвите си. Така става. Така става, да. Не знам, аз мисля, че така. Аз си помислих, че вие като дойдохте в Пловдив, ще отидете на някои от паметните места, свързани с жертвите на комунизма, където са убивали стачкуващите или в подземието на общината. Вие къде отидахте? Когато дойдох в Пловдив, днес. Радвам се, че говорим за това нещо. Първо във влака трима щяха да ме отдават в капка вода, като ме видяха слизайки от влака. Явно доброжелатели мои. Отидох при госпожа Ликоманова. Госпожа Ликоманова е нейният чичо, се казва подполковник Щерьо Ликоманов, който е бил началник на обществена безопасност в Пловдив. 25-та година комунистически терористи правят опит да го убият. Убиват секретара на общината Върбанов, него го раняват в крака. После правят още един опит да го убиват, не успяват. Отидох при нея да направя предаване за този велик българин, който е отстоял клетвата, която е дал да брани живота на хората в царство България и за щастие негово умрял преди злокобния ден, 9 септември. Иначе щяха да го режат на парчета комунистическите терористи. Така че отидох при нея, никой не се е сетил до сега от Пловдив или откъдето и да било, да я попита за нейния, за мен, пак повтарям, един от най-достойните български царски офицери. След което отидох на този символ, който символизира окупацията на царство България, Алеша. Защо отидох там? Цветя носихте ли? Аз там бих носил кирка и лопата и да го изрина от тук, заедно с всичките червени бълшевишки животни. Но там срещнах три наистина доказани животни, съветски животни, които казаха, че не разбират това, което ги питам. А какво ги попитахте вие? Попитах ги първо какво символизира този. И те ми казаха съветски солдат. И аз питах какво прави съветския солдат тук. Тук не е СССР, тук е България. И той ме гледа типично като животно и ме пита, не разбирам, вика, какво ме питате? Не разбираю. Понимаю, може би. Да, или не им знам езика.
Петолъчки там седат. Питам ги хора по алеята, после то се оказаха, че и затор не стават тези хора. И съм много прав, като съм констатирал. И никой не каза лоша дума за Алеша, така ли? Не. Никой не каза. Това не би трябвало да ви радва. Напротив, това трябва да ни подскаже, че ние, които вие сте комунистически престъпники, и това не можете да го разберете. Имате петолъчки, сърпове, чуковете в главата си. Трудно е да го разберете, че когато... Няма да стане. Просто е невъзможно. Няма да стане. Аз затова искам декомунизация, затова искам лустрация. Просто такива като вас да бъдат вкарани в затвори за дебели решетки, за да не можете да бълвате бълшевишката си пропаганда. Защото вие така перфидно, лекичко и втълпявате на младите, че не трябва да се интересуват от политика, че това е... Оставете я на нас, ние ще правим тази работа. Това е наша работа, не е ваша. И ги зомбирате лека по лека, още от детската градинка с сърповете и чуковете, и после безнадежно. Преди малко вие споменахте, тук докато си говорихме, че дисидентите били комунисти от комунистическата сгана. Имаше и такива, да. Нека да направим разграничение между дисиденти и антикомунисти. Дисиденция означава част от цялото. Примерно една човешка отрепка като Желю Желев е дисидент. Един човешки отпадък като Петко Симеонов е дисидент и останалата бълшевишка измет. Илия Минев не е дисидент. Той е легионер, българолюбец. А Петър Гогов не е дисидент. Аз не съм дисидент. Аз съм антикомунист. Петър Гогов също е антикомунист. И това, че вие съжалявате, че дисидентите не могли да разцепат комунистическата банда. Като я разцепат, какво ще стане? Ние говорим за декомунизация. Ние говорим за освобождаване на България от комунистическо робство и от комунисти. Не може дисидента това да го направи. Дисидента е закърмен. Самата отрепка Желю каза, аз съм марксист. Какво повече? Какво повече от това признание? Добре, да чуем един зрител и с удоволствие. Аз ще опонирам. С удоволствие. Здравейте. Ало. Ало? Да. Здравейте. Здравейте. Господин Водиш, вашия гост вчера по една друга телевизия, сутринта беше рано, казал в ефир, че ще бъде гост на една комунистическа пачавра. Би ли го казал сега пред вас, че сте комунистическа пачавра? Той каза, че съм убиец, така че или престъпник. Така, че... пачавра мисля, че много... Значи, нека, неуважаеми зрители, нека да бъдем точни, когато цитираме чужди изказвания. Първо, аз не съм се обадил в телевизия, се обадих в един комунистически парцал, TV7. Да. Не казах, че е пачавра, каквото говорих отначало, и после тя ми зададе въпрос. Разбира се, в слушалките и се казваше, Жеков не трябва много да говори, както навсякъде се прави. Те затова имат и слушалките в ушите си. И казах, че утре вечер от 6 без 10 до 7 ще бъда гост в един комунистически парцал. Комунистически парцал Пловдив ТВ. И казах, че ще бъда при комунистическия отпадък Евгений Тодоров. Не пачавра. Нека да бъдем точни в изказванията. И ако той е толкова глупав, че не може да запомни за 24 часа какво съм казал, нека да си го записва. Те имат сайт. Нека всеки може да влезне в сайта, да види. Аз използвам телефоните, отворените, не откритите по-съветски, отворените телефони на всички телевизии, на всички парцали комунистически за манипулация и дезинформация, за да мога поне, ето както при вас беше свързания с комунистите от комунистическия род Васил Кадринов, да му кажа нещо. Да му кажа нещо, което няма кой друг да му го каже. Трябва да се контрират, трябва тези, които се правят на антикомунисти, назначените за антикомунисти, просто пред хората, наивните хора, които вярват, трябва да им се каже. Този добре. Какъв е, що е? Сега, значи, кълнеш се, че пачавра не си ма нарекал. Ама има го сайта, защо да се кълна? На отпадък къндисвам, нали? Ама аз и по телефона, когато ви се обадих за първи път, на вашия личен телефон, казах, неуважаеми комунистически отпадък другарю Тодоров. Добре. Така ли беше? И аз те поканих. Да. Значи има в мен останало нещо. Не, няма нищо. Не може да има... И си държах думата. Да, за разлика от другия комунист Сашко Диков, който не си удържа на думата. Че ние комунисти си държим на думата. Сашко Диков също е комунист, не си държи на думата. Добре, сега, майтапа си майтап. Аз ще се опитвам да приемам с майтап, иначе с майтап, разбира се, защото хората ви оставиха да живеете на майтап. Добре,
Обаче, сега нека аз да имам претенции към вас, господин Жеков. Моето възпитание комунистическо не ми позволява да употребявам думи като... Вие нямате база, на която да употребите. Аз не съм убил човек, не съм заклал човек, не съм вкарал човек в концлагер. Аз ще ви кажа какви са моите претенции към вас. Слушам ви. Тъй като съм гледал няколко 5-6 предавания, когато водихте по СКАТ. Безкомпромисно, нали? Имам чувството, че вие живеете с не знам какво впечатление, че сте Гогов, вие и Фандиев, те излека им пръст ги прискачам, че сте истинските антикомунисти. Така, да. И всъщност, дали реално вие първо не разбихте антикомунизма? Изкарвайки, вие оплюхте кого ли не. И казахте, ние сме 5 души. Извинявайте. Мисля, че в България е имало антикомунисти повече от 5 или от 10 души. Вие ги оплюхте подред, поне това, което аз съм гледал. Второ, би трябвало да знаете, ако малко сте чели там социална психология или такова, че когато се говори по този обиден начин, врагът, да го наречем, или опонента, се консолидира. Тоест, реално мисля, че този ваш начин на говорене не развива България, а консолидира хората, да кажем, от меката периферия на партията. Това вас не ви ли урежда? Да ви консолидирам животните около вас? Вие не искате ли да е така? Не. Не искате те да бъдат срещу вас? Аз искам да живея в една европейска България, в която няма да се наричаме с обидни думи. Нали? Така. Аз ще бъдем възпитани хора. И тъй като знам каква част от българите, така след 16 години, горе-долу, имат ляво мислене и как, като им се говори лошо с вашия език, и те се връщат в лоното на партията и гласуват за нея. След като говорим толкова години антикомунистически, какво стана? Кой сега управлява България отново? Айде млъкнах аз, сега ти си наред. Добре. Ще почна отзад напред. След като толкова години говорим антикомунистически, айде пак да вземем вас. Вие се слагате в това число на говорещите антикомунистически. Са говорещи и дясно. Дясно говорещи. Как може един член на комунистическата банда, разберете, аз не ви обиждам. Значи, не мога да обида, аз наричам нещата с истинските им имена. Ако тези имена за вас са обидни, защо тогава избивахте? Защо тогава вкарвахте по затвори невинни хора? Защо давахте на прасетата да бъдат изядени невинни хора? Аз не съм бил няма такова нещо. Какво значи този период? Да разделяме на периоди. Вие съвсем за вас и за подобните ви на вас, съвсем доброволно подавате молба. Искам да стана член на БКП. Имате си няколко поръчители. Вие сте нормален, предполагам. Естествено, че не сте, но предполагам. Вече съзнателен, минали сте 17 години, не като Богомил Бонев, може би на 17 години да станете член на БКП. Защо влизате в нещо, в което после ще кажете, те са престъпници? Вие ставате един от тях. Мафията престъпна организация ли е? Престъпна е. Мафиотите от тази организация престъпници ли са? Престъпници са. Какви сте вие? Как вие ще говорите антикомунистически? Значи аз, който нямам нито един член на БКП в рода си, престъпник, комунистическо животно нямам, не мога да говоря антикомунистически. Вие, който сте трета степен, ли беше номенклатура, нали, там на партията, говорите антикомунистически. Как става това нещо? Аз казвам дясно и избягвам да говоря... Няма дясно, има зло. Айде сега, има зло. Добре, тъй като малко се отклоняваме. Адам Михних ли беше казал, след като се е наслушал на много антикомунистическо говорене, беше казал, след комунистите най-много мразя антикомунистите. Кой е Адам Михних, да кажем, кой е Лех Валенса? Излезе ли досието на Лех Валенса? Това са големи поляци. Излезе досието. Направиха обрат в европейската история. Понеже говорите за поляци, ще ви кажа, че поляци, аз така съм чул, защото мен не ме пускаха в Полша, не знам как е. Когато се качи съветски отпадък във влака или в рейса, поляка слиза. Поляка слиза оттам. Така. Аз бях оня ден, не тогава, оня ден бях в една закусвалня в София и влезнаха 2 съветски животни с червеното знаме, сърпа и чука и с някаква капа с петолъчка. И аз точно си бях поръчал, той е закусвалня, минаваш и си поръчваш. Отидох и си върнах
чинията с яденето, като да не бъдеш в една такова. Не мога да бъда. И момичето ме пита, ама не ви ли хареса? Не, напротив, много ми хареса. Съветските бацили не ми харесват. Защо българина не затвори капаците на ресторанта? А защо отъждествявате руснака с комуниста? А с кого? С марсианеца ли да го отъждествявам? Ами все пак това е една съветско знаме Сърпи чук, ви обяснявам, носи. То вече няма официално такова съветско знаме, нали? То е едно огромно съветско знаме. С сърп и чук на главата. То е ясно, че и вътре са му сърповете, и вънка са му сърповете. Вижте, аз знам какво донесе съветския пиян, въшлив, вече не знам какви епитети да употребявам, войник на България. Не само, че отровиха цара, не само, че направиха септемврийския матеж и изклаха маса българи. Те на 5 септември обявиха война на царство България. Безпричинно обявиха война. България има дипломатически отношения с СССР. Те обявяват война и нахлуват тук. И избиват десетки хиляди хора. Вие може да ви е майтап, на мен не е майтап. Това за мен са българи и ако тези българи бяха останали живи, нямаше сега да има 3 милиона българи в чужбина, не казвам зад граница. Това също е съветски израз. В чужбина. Българите щяха да бъдат тук. Преди злокобния 9 септември България била на първо место на Балканите и на 6-то в Европа. След 50 годишно комунистическо иго, България е последна. И такива като вас са навсякъде. И те дават такъв кой е антикомунист, кой как консолидирал, кой какво говорил, как така той ще си позволи. Така позволявам си. Позволявам си на базата на това, че моите деди са работили винаги за благото на България, докато вашите са работили срещу България, с съветски рубли. Много те моля да не замесваш дедите ми. Не мога да... Баща ви комунист ли е? Член ли е на БКП? Не мога да не замесвам. Значи... Няма да замесваш баща ми. Не, ще замесвам всички. Извинявай, защото баща ми е свършил за тази държава колкото 10 такива като тебе. Питам, баща ви бил ли е член на БКП? Бил е. Какво е свърт? Значи е престъпник. Цял живот е ликувал хората. Не. А твой баща какъв е бил, ми кажи? Не е бил член на БКП, нито агент на държавна сигурност. А какъв е бил? Най-обикновен роб на комунизма. Каквато е майка ми, каквато са баба ми и дедо ми. Какъвто съм и аз. Аз искам да бъде свободна България. Искам съд. Значи, вие може такива като вас ме представят. Добре, след като толкова години го искаш и имаш и ефир, извинявай, че на тия се обръщам. Аз говоря на вие си говорите както искате. Добре. Аз съм малко по-възрастен. Не, няма значение. Аз не... Това не е за мен. Висотата на моята биография червена. След толкова години говорени, имаше ефир. И какво постигна? Какво да постигна? Какво постигна, ми кажи, с този начин на говорене? Няма това, на който иска да му харесва. Аз съм такъв. Не мога да стана 2 метра висок. Такъв съм. Добре. Значи аз... Ало? Здравейте. Ало? Да. Само секунда. Господин Тодоров, моля да запазите спокойствие. Мъча се. Значи искам да попитам вашия гост, който безспорно така е много разговорлив. Господин Жеков. Слушам ви, ама много трудно ви чувам. Викам господин Жеков. Да. Мислите ли, че и СДС трябва да бъде призната за престъпна организация? Естествено, СДС е филиал от ЦК на БКП, филиал. Вие ако гледате предаването безкомпромисно, ама явно не го гледате, щяхте да знаете и този въпрос нямаше да ми го задавате. А защо не е призната за престъпна организация? Ама кой да я признае? Чакайте, кой е признат? Признат е комунистическия режим за престъпен по времето на Петър Чостоянов, тясно свързания с комунистическите престъпници. Петър Чостоянов и Иван Костов. Член на БКП. На Петър Стоянов му е необходимо, понеже е свързан с комунизма, да бъде да съдейства комунистическия режим да бъде признат за такъв, за престъпен. Нещо следва ли от този закон, който е прият? Я ми кажете, да има един комунист осъден, комунистическата банда да е извадена извън закона, няма такова нещо. Ако го бяхме правили ние този закон, антикомунистите, ние, които не сме свързани с комунистите, бъдете сигурен, че до сега един комунист нямаше да видите на улицата да се разхожда. Един комунист до сега нямаше да ви мачка. Господин Жеков, кажете. Понеже сте ходили на Алеша, да? Там горе, за нас пловдивчани това е символ на града. За един обикновен руски войник, който жалко от вас, че е символ на града. Е свободата на Европа, т.е. изгонял е немско-фашистката измет от Европа. Така. Сега. Или национал-социалистическата, да кажем. Ще се оправите. След още малко ще се оправите съвсем. Между другото, давате неверни твърдения. Не е въоръжен с шмайзер, с шпага
Шпагин е въоръжен. Не правя разлика между Швайнсмайзер и Шпагин. Съветските оръжия. Не съм бил войник и не мога да преценя. Много жалко тогава. Не е жалко изобщо. Аз за комунистическата армия не служа. Не е жалко. Изобщо не е жалко. Не е жалко. Жалко е за такива като вас. Не искам да го слушам повече това. Значи, дайте да кажем и това. Явно няма кой да го каже. Аз съм учуден, че такива олигофрени се обаждат. Съветският войник изгонил фашистите от Европа. Добре де, ама съветският войник, СССР, има 2 договора с фашистите. Те са Германска работническа национал-социалистическа партия. Това го знаем. То трябва да се каже, защото има и зрителя го знаят. Съюз, не го знаят. Съюз на съветските социалистически републики. Фашизъм е в Италия. Значи, Мусолини е фашиста, който преди това е бил социалист. Баща му също. Това не го знаят. Вие мислите, че го знаят, но не го знаят. Те бяха съюзници. Съюзници. Хитлер и Сталин бяха съюзници. Германските войски се обучаваха в СССР. Той бил изгонил. Съюзниците се скарали за плячката и изгонили. Я да си представим, че не беше влезнал Хитлер в СССР, а беше закъснял с 1 месец. Какво щеше да стане? Цяла Европа и целият свят щеше да бъде под болшевишкия бутуш. После, защо беше убит царя, да се върнем? Заради това, ако царя беше останал жив, нямаше да допусне царство България да падне под съветска робия, защото той знае много добре какво го очаква българския народ и независимо и свободно царство България. В крайен случай той щеше да прати българската царска войска да се бие на границата с съветския поробител, защото целта на всяка една армия, войска, е да брани родната земя от нахуващ нашественик, независимо какъв е. Дали са по-силни, това първо не се знае дали са по-силни, дали е по-многоброен, дали той ще бъде окупатора, дали той ще превземе дадената територия. Това не се мисли. Филанците се биха с тях и спечелиха войната. Спартанците се биха с Ксеркс, загубиха, но загубиха достойно. 300-те спартанци бяха избити, докато ние дадохме заповед да не се воюва срещу тях, защото няколко години преди това конницата на генерал Колев ги беше смазала на Добруджа. И от страх да не ги смажат пак. После се оказа, че генерал Иван Маринов, министъра на войната, е бил съветски шпионин. Царя и генерал Луков, ако не бяха убити, това нямаше да се допусне. Ние можехме да бъдем окупирани от тях, но не доброволно. Ние щяхме да се бием, да се сражаваме. Тази войска се обучава за това нещо. Тя участва в маневри, тренира се, за да може в един момент, когато някой ти обяви война, ти да се противопоставиш. И какво стана, когато влезнаха тези, пак ще кажа, животни, за мен са такива. Те са го доказали това от 17-та година. Ти да избиеш цялото царско семейство, с докторите, с прислужниците, с децата. Може ли нормален човек такова нещо изобщо да си помисли да направи? Не може. Това обаче, неуважаеми зрителю, комунистите го направиха. И го направиха без да им мигна окото. Те избиваха без съд и присъда. След това ги съдеха хората. Значи такова нещо няма в човешката история. Ти да убиеш някого и след това да го съдиш на смърт, за да му вземеш имотите. Добре. Не е добре, ама... Отделихме прекалено внимание на историята, която е позната за интелигентните ни зрители. Откъде? От учебниците по история? Абсурд. Ало. Да. Здравейте. Значи искам да поздравя господин Жеков и да му кажа, че моето мислене се доближава в 95% покрива неговото, с една малко изключение, резкия тон, с който говори. Искам да му кажа, че от време на време не само аз, но и много хора около мен, близки и познати, изпадат в такова състояние като неговото. Но искам да му кажа, че то просто вече не е необходимо да се изпада, защото в такива крайности, защото те си оплетаха кошницата и СДС, и ДСБ, и БСП, и всичките и производни. За всичките 23 години направиха така, че БСП да се окупае за десетилетия, може би и за векове напред. Тук, особено в последните месеци, стана ясно, че така нареченото дясно правителство през 1997 година е направило приватизацията точно по сценарий в услуга на БСП. Олигарсите са се оформили точно по времето на управлението на СДС. Всичките прегрупирания и всичките... Нефтохим беше продаден на Лукойл вместо на Шел, примерно.
просто аз не виждам вече смисъл човек да седи и да си къса нервите и така да ги изживява нещата като вас, господин Жеков, въпреки че, нали ви казвам, просто моето мислене се покрива абсолютно с вашето. Просто те така хубаво си изиграха картите, така перфектно, че просто нямам думи. А на господин Тодоров наистина мога да му кажа, че много пресвинено действа в неговата си телевизия, защото и няма какво да прави разлика с Полша и да се сравняваме с Полша, защото Адам Михник беше казал и нещо друго, че всички сме комунистически копелета. С тази разлика обаче, че полските посткомунистически копелета направиха лустрацията в Полша, направиха истинска приватизация. Буквално Полша се отърси за десетилетия благодарение на тези неща от комунизма, а не се заплачва както ние се заплачваме. Благодарение на това, че поляците, чехите, унгарците, словаците са малко по-различни от нас като мислени и нямат в главите си този ориентализъм, който го носи господин Тодоров, и това го подчертавам абсолютно дебело. Нямат я тая мудност, нямат го това нагеждачество, което господин Тодоров го има със своята телевизия напоследък тук около протестите. Просто ми прави едно очебийно впечатление, как да не вземаме позиция, веднага нещата се размиват, контрапротести, протести, ама за какво сега протестирате, ама не са били резки, ама много такива били, унакива били. И сте абсолютно прав, че българчетата, малките българчета се възпитават много финно още от детската градина да бъдат роби, когато пораснат. Така че просто, господин Жеков, аз лично ви поздравявам и казвам, няма смисъл да се нервирате. Просто не е необходимо, защото този народ си харесва съдбата. И другото искам да ви кажа, че на преждеговориша, който се обади, за мен Альоша не е символ на града. И в ръцете си няма там какво оръжие спомена, той има шмайзер. И винаги, когато поглеждам нагоре, винаги си мисля, защо примерно няма статуя на Христос, примерно на Христос Спасител, а има статуя на Альоша. Добре. Защото Сталин разруши черквата Христос Спасител за 45 дена, която беше... господин Жеков, ако зависи от вас, какъв символ бихте сложили вместо, нали? Какъв точно? Български символ, всякакъв. Кан Крум щях да сложа. Какво общо има Кан Крум с Пловдив? Естествено, нищо общо няма изобщо с България. Но Альоша има. Сега, може да отговоря на този последния зрител. Какви интелигентни зрители има? Чат път се появи някой по-нормален. Аз съм тук точно поради това нещо. Аз съм тук първо да вдъхна надежда и вяра на хората, които са мачкани и се чувстват до ден днешен роби на комунизма и няма как да се чувстват друго. Защото ми е затворено навсякъде правото да говоря, дори и по телефон ми се изключва телефона, а предаването в блога много малко хора имат интернет и могат да го гледат. Аз исках да отида там, където са разстрелвани хора, на стадиона, за които все още е 9 септември. То отдавна не е 9 септември, но те си го казват 9 септември. Там знам, че са разстрелвани хора. Но разполагам с толкова малко време, няма как да се разкъсам. Колкото до това, дето казвате, да не си късам нервите, аз не случайно нямам деца. Не искам да остава роби на комунизма. Искам, въпреки всичко, да направя така, че вие да живеете като нормални хора и вашите деца и внуци да умрат като свободни, достойни и независими хора. Такива, каквито са били моите деди. Другаря Тодоров не иска да се говори за неговите деди и е прав. Но аз искам за моите да се говори, защото те са достойни българи са били и са работили за България, не за СССР. Затова моята организация, моята партия, Българска антикомунистическа партия, има една декларация. Аз като се обадих тук един път, той ми каза, аз мога ли да влезам в твоята партия? Няма как да стане. И тя е 2 реда, ще я прочета, за да знаят. Няма как да ви я покажа, не е написана хубаво на компютър, на ръка е написана. Декларация, аз долу подписания заявявам, че никога не съм членувал в БКП и в БЗНС. БЗНС е присъдружна организация на БКП, тя нямаше собствена програма, беше приела програмата на БКП. Беше участничка в Безотечествения фронт, начело с Никола Петков. Никога не съм бил щатен или не щатен сътрудник на комунистическите тайни служби. Никога не съм заемал щатна длъжност в пионерската организация Септемврийче, ДКМС, профсъюза и ОФ организацията. След 1989 година не съм участвал в управлението на страната до общинско ниво. Това означава общински съветник. Всичко това се отнася и за моите роднини по права и съребрена линия, както и по сватовство. С това нещо аз до минимум свеждам
да бъдат вкарани комунистически агенти вътре в организацията. Всеки един може да ме излъжи, да подпише и да каже, аз отговарям на тия условия. Само, че ще го проверя и ще се окаже, че не отговаря. И затова не можем да създадем и да регистрираме партията. Сега, ако случайно повече хора слушат, които отговарят на това нещо и биха искали да работят за благото на страната, да се декомунизира България, могат да се включат. Но има друго нещо. Тях пък ги е страх от тези, при които работят. Защото, казахте за протестите, ами в Пловдив се прави една майонеза краси. Аз знам от зрители мои, че този собственик, който е давал пари на комунистите, значи комунистите са БСП, ГЕРБ, СДС са комунисти. Ония другите са филиали на ЦК на БКП. Само вие не сте комунисти. Еми нямаме, ето е декларацията. Колко души са подписали декларация? 150 примерно. Да, затова нямаме партия. Добре, ами това е положението. 150 души са борите с цяла България. Не можеме. След 70 години болшевишко робство не можеме. Това е останало. Да, вие избихте останалите. Вие избихте над 300 хиляди. Останалите като Никола Даскалов, приятела на този Христо Марков, го купихте. Той е работил за пари. Плащали са му, Държавна сигурност му е плащала на Никола Даскалов, който беше заместник министър на Сталийски, агент Страшимиров, да донася, не само да донася, да подвежда хората, да им прави организации за бягане през граница. Те да се връзват и той да отива и да ги предава и те да ги арестуват. Как да бъдем повече? Неговия баща е убит в Пловдив. Той е бил достоен български царски офицер, направил, ако знаете, но зрителите предполагам не знаят, направил опит да избяга в Турция, защото знае, че идва злокобния 9 септември, хващат го, докарват го в Пловдив, измъчват го, той прави 2 опита за самоубийство, неуспешни, изкарат го пред антинародния съд, викат тук разни деца да викат смърт на фашизма, смърт на убийците, достойните българи са наречени убийци и фашисти, и Никола Даскалов получава при бягството на баща му, при опита му за бягство от къщи, от България, майката получава един часовник за спомен, Никола Даскалов на 8-9 годишна възраст получава писалка. И аз исках да го попитам, имам 2 предавания за него, на третото исках да го попитам, с тази писалка, която баща ти подари, ли писа доносите? С нея ли предава нормалните достойни българи, като Димитър Захариев, като Георги Шербетов? Неговата реакция беше като на Петър Чостоянов. Бой, да удари камерата. Удар по камерата. Като ми изчупиш камерата, аз си купа друга камера. После удря мене. Ще те пребия, махни се, ти си агент, майка ти агентка, баща ти агент. Добре, дема, твоето досие излезе. Не, моето на майка и на баща ми не е излезло. Твоето излезе. Добре. Дай да чуем. Такива са на протестите. Аз затова говоря за протестите. Стигни до протести. Ало. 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 Да. Изключа телевизора звука. Моля по-силно само. Извинявайте, много ви моля, секунда. Готова съм. По-силно. Господин Тодоров, много ви благодаря, че сте поканили господин Жеков. Може ли чрез вас да му задам 3 въпроса и след като ги задам 3 въпроса, господин Жеков много спокойно да ми отговори на тях. Първо, той говори за тъй наречения комунизъм. Да ми каже коя нация на света е виновна за пръкването на този тъй наречен комунизъм. Много ви моля да ми отговорите. Второ, за покушението, което става в църквата Свети Крал, дело, както се казва, че е на комунистите, а то е на Цанков. На кой? На Цанков. Вие добре ли сте? Не сте добре. Третия въпрос не можах, но поне тия двата ги чух. Ето, казвате, че се знае историята е писана в... Да. Ало? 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 Айде, задай си ти въпроса. Чувате ли ма? Да. Ало? Намалите звука. Чувате ли ма? Да. Ало? Намали звука. Господин Тодоров. Да. Господин Тодоров, в законите на всичките демократични държави в Европейския съюз и в цяла Западна Европа и в западния свят, мечтата на фашистите, е записано черно на бяло, че за фашистска пропаганда се гонят хората в затвора, съдат ги. Изгорете го това фашистско гомно от тук
защото и ваша съд, като човек, който сте допуснали чрез вашата телевизия да се рекламират фашистските идеи. Защото България преди 9 септември е била първа в Европа, ама Сърбия, Гърция бяха под робство. Ало? Да, добре. Тя направи ви впечатление, че съществото, което се обади, дори не знае, че трябва да си намали звука на телевизора. И канти, и така. И, не, става въпрос за глупостите, които ги избълва. Там за Цанков не го чукам, но за първия въпрос и аз. Къде се родил комунизма? За Цанков, айде да почнем отзад напред. Значи Цанков да организира... Не, аз не знам дали правилно чух. Не, аз го чух правилно. Цанков, тя каза така, Цанков, ако не е така, нека да се обади и да го каже. Цанков организирал атентата в черквата. Така го каза, аз го чух много добре. Значи, може би има някаква хипотеза, че... Ами ако иска да се обади, да я каже хипотезата. Цанков е ранен в черквата. 2 дена преди това, на 14 април, е първият опит за убийство на Негово Величество царя. Затова аз не знам дали казах в началото, когато съобщих, че днешния ден той е убит на днешния ден. На прохода Арабаконак, връщайки се от Ботевград за София, комунисти му устройват и земеделци. Значи нека комунисти и земеделци винаги върват заедно в единния фронт. Винаги са били срещу България, в полза на чужди интереси, както и Гемето, както и Никола Петков, както и Стамбулийски, грубокопача на България, както всички от тях. Може би единствено изключение прави Димитър Гичев, бащата на Страхил Гичев. Целта е да бъде ликвидирано цялото политическо и държавно ръководство на държавата, след като царя, главнокомандващия е убит, всички ще се съберат в черквата на погребението му и тогава ще се взриви черквата. Този акт просто няма друг в историята на човечеството, ти да взривиш черква, в която да убиеш 150 души, между тях 10 деца, защото за комунистите човешкият живот никога не е значил нещо, с цел да убиеш царя, министрите, народните представители, главнокомандващите, висшите военни и така нататък. За щастие царя остава жив. Убити са Котев и Илчев, неговите приятели и спътници. Благодарение на уменията на царя и на шофьора, той успява да се спаси, но пъклените комунисти имат резервен план. Вечерта те са теглили жребий между Тодор Кулев, професор Тодор Кулев и генерал Константин Георгиев, който живее на улица Цар Шишман, номер 39, близо до нас. Минавайки, пада се на генерала да бъде убит. Минавайки за вкъщи покрай черквата, Тодовичин и Динов, които после пък Сталин разстрелва в СССР, го убиват. Убивайки генерала, той е един от най-уважаваните висши военни, разбира се, че ще се събере цялото висше военно ръководство на страната и царя в черквата. И комунягите, чрез внесен взрив адска машина от Виена, изработена от съветски кагебисти, тогава енкаведисти, дигат черквата във въздуха. Успява царя да се спаси, тъй като той е бил на погребението на Котев и Илчев и закъснява с няколко минути. Чуе, където сега е американското посолство, бившето, до банката, бил е там с колата, когато се чува взрива и се прибира в двореца. Но генерал Вълков, достойният български генерал Вълков е ранен, кмета на София е убит. 18 генерали са убити. Толкова няма убити генерали през всичките войни, които царство България води за обединението. Колкото съветските, затова ви казвам, че сте животни, не за друго. Защото аз казвам това, което вие сте направили, така го оценявам. Няма нормална човешка мисъл да искаш да взривиш Божи храм. Да го взривиш и да оставиш под развалините на този храм стотици. Да не говорим за ранените. На мой близък, неговия дядо, му е отрязана главата с ламарина. Той е бил далече от черквата. Но ламарина му отрязва главата. Това, което затова хората не ви обичат. Това, което вие сте направили, не може и на петолъчки да ви разпъна. И да изсъхнете на петолъчките, ще ви бъде малко като възмездие, като наказание. Защото вие винаги сте си служили с насилие, с терор. Септемврийския метеж какво е? Защо го правите този септемврийски метеж? Говорите за партизанско движение. Ама България не е окупирана. Тя няма с кого да води. Германците са съюзници. До вчера бяха на СССР. Вие ги посрещахте с хляб и сол. Вие, членовете на БКП. Разбирате ли? Или това не го знаете? Имате позив, с който призовавате, приканвате царство България и Негово Величество да се присъедини към уста Рим-Берлин. Вие, комунистите, 2 дена след като Хитлер напада СССР, вие се сещате да се дигате на въоръжена борба.
И какво постигате с това нещо? Колко са дигнатите? 39. Толкова сте дигнати. 20 са от село Чехларе и още няколко с Парапунов има в гората. И какво правихте? Убивахте мандри, убивахте селяни, убивахте горски стражари и невинни хора. Колко германци имате убити? 18. Цифром и словом, шумкарите са убили 18 немски служащи, войници и офицери, от които голямото геройство 6 болни в лазарета в Жабокрек. Болни без оръжие. Убили българските войници, които пазят лазарета, влезли в стаите. Един от тия убийци е Бойчо, с който аз имам интервю. Той жив е сигурно и до ден днешен този изрод. Щеше да вземе пушката и да ме стреля и мене. Убиват 6 невооръжени, болни, лекуващи се, възстановяващи се войника. Това е големото геройство и дигате една цистерна във въздуха в Русе, само че цистерната е дигната от Леон Таджер. Леон Таджер не е член на БКП. И Судоплатов, сигурно и това не знаете, Судоплатов, който ръководи партизанското движение в Европа, оценява единствено този акт като антигермански в България. Единствено този. Когато питах човешки отпадък, убиец Атанас Семерджиев, колко човека си убил ти? Той ми каза, убих един човек, с гордост го казва това нещо. Кой е този човек? Предателя на Вела Пеева. Добре, да, ма Вела Пеева не е предадена. Тя няма предател. После, защо да предадеш терорист да е предателство? Това е защита на държавата. Ти предаваш един терорист, който с пистолет седи в гората и чака изгоден момент да стреля. И отивайки войската да се свърже на Арабчар с другата колоездачната рота, попадат на едни следи. Тръгват към пещерата, тя открива огън. Тя открива огън при първи офицер и войник. Те хвърлят една бомба, не могат да убият, хвърлят втора бомба, тя продължава да стреля и при третата бомба вече Вела Пеева е убита. Що търси в планината тя? Каква е планината? Има си законно правителство. Вие какво искате? Да сваляте законно избрано правителство. Не назначено, както тук. Дошли съветските танкове и турили Георги Димитров и останалата измет. Направили преврат. Искам и това да ви кажа. Може би вие не го знаете. Нищо не знам. Не, може да го знаете, не знам, но поне зрителите може да им е интересно. Ако не им е интересно, няма да се обаждат. Достойният български генерал Кочо Стоянов, началник на 5-та армия в Скопие, втората половина на месец август се изготвя план за спасение на България. 1944 година говоря, вече цар е убит, генерал Луков са убити и се чудят как да спасат България от болшевишко робство. И стигат до следния извод, че трябва да се предотврати готвения преврат от звенарите, Дамян Велшев, Крум Лекарски и така нататък, и безотечествения фронт. Генерал Кочо Стоянов до последния момент е решен да изпълни тази мисия. Ако беше изпълнил, щеше да влезне в историята на България като спасител. В последния момент, края на месец август, той се отказва. Все пак иска да изпълни воинския си дълг. Подчинява се на съветския шпионин генерал Маринов, неговия министър на войната. И плана се проваля. След което, като вижда какво е направил той, се самоубива. Ако 5-та армия беше направила този преврат, не че България се управлявала от недостойни хора, напротив, достойни, добри българи, но на които им е липсвало малко смелост и решимост. Точно в този момент, в който България има нужда да бъде спасена, те трябваше да изпратят българската царска войска на границата да се бие срещу настъпващия враг. Те не направиха това нещо. Генерал Кочо Стоянов щеше да го направи, защото това е целта. Да се мобилизира запасняците, всички запасняци, и бъдете сигурни, че нямаше да има човек, който да откаже да отиде доброволец да се бие за родното огнище. Да спаси от погром държавата си и семейството си. Всеки един българин щеше, без тези безродници, които са със съветски рубли платени. Тези, които правят атентата, Клисара, как мислите, че са го вербували? Като са му казали нати пари, ако отидеш да ни предадеш, ще те убием. Така Клисара се съгласява да вкара взрива в черквата под страх от убийство и за пари. След като вижда банкнотите, той се е полакомил. Така вие действате, няма идея. При вас няма. Носа молбата за милост на един от вашите вождове, Христо Михайлов. Доскоро град имаше на негово име, Михайлов град. Това изчадие се моли на негово величество. Тук е пред мен, нямам време да я чета, но в моето предаване съм я пуснал, можете да видите. Как казва, заблуден от болшевишкия бацил. Аз
дълбоко съжалявам за това, което съм направил. Ваше Величество, ще бъда Гочо, един пловдивчанин, Гочо, забравя Грозев, същото го казва. Ще бъда верен до гроб на вас и на царството. Пощадете ми животеца. Няма идеи, няма нищо. Пощадяват, той не е осъден на смърт, излиза 30 и някоя година от затвора. И какво прави? Разработва, става командир на нова. Пак почва с оръжие в престрелка, е убит няколко месеца преди септември. Нали искаш да си верен, да си лоялен гражданин на България? За това се представляват те. Лъжа, измама. Не съм го писал аз. Самия Христо Михайлов го пише. Хайде, че ви излезете от уважение. Ало, да видим. Ало? Да. Свързах ли с предаването? Да. Ами, значи, вижте, господин Тодоров, този човек е за въдворяване. Той не е нормален и няма никакъв смисъл да говори с езика на омразата вече толкова време в предаване, защото ние сме на този хал. Защото 20 години слушаме хора, които говорят против комунистите, за комунистите, а забравят в същото време, че трябва да живеем като нормални, добри българи. И абсолютно това е недопустимо в една европейска държава да се говори с езика на омразата и то по този начин. Правите ли връзка между начина, по който този човек нарича абсолютно всички комунисти, земеделци и така нататък, и Хитлер, както е наричал на времето евреите? С същите думички, с същата омраза и по абсолютно, как да кажа, аз бях изумен, изобщо аз уважавам вашата телевизия, бях изумен, че този човек е допуснат изобщо да има някаква трибуна. Това е, което искам да кажа. Към него абсолютно нищо нямам какво му кажа точно. Добре, сега между другото аз се опитвах да намекна в началото, че езика на омразата е винаги контрапродуктивен. Колкото повече говорите, господин Жеков, по този начин, повече правите услуга на тези хора, с които искате да се борите. Ама вие защо мислите от мое име? И днес имаме, защото малко от малко познавам народна психология, социална психология. Радвайте се, че ги отблъсквам тогава, радвайте се, няма кой да ви затвори. Честно казано, тъй като аз съм малко по-въздържан от вас, нали? Но все пак съм длъжен да го кажа. Когато 2008-2009 гледах по СКАТ, имах огромните подозрения, че вие сте купен от комунистите и много хора ги имат тези подозрения, защото ги консолидирате. Ма радвайте се! Радвайте се! Питам ви директно, предлагали са ви комунистите да говорите по този начин облаги? Не един път съм заявявал, пак ще и декларацията. Защото вие им вършите услуга, вие работите за тях реално. Ама нали вие сте от тях, радвайте се, че работя за вас. Аз де-факто работя според вас за вас. Що не се радвате? Вие сте член на БКП, що не се радвате? Аз съм ви поканил. Ма радвайте се! Ами аз за това съм и дошъл. Защото сте наш човек. Ами миналия път казахте, че вие сте внедрен в БКП, сега казвате, че аз пък съм ваш човек. Значи ще кажа, нямам... Аз съм двоен агент. Вие сте повечето такива. Нямам в рода си нито един комунист, с което се гордея, разбира се. Въпреки, че не е моя заслугата. Аз нямам нищо общо с това. Нямам агент, нямам щатен сътрудник на Държавна сигурност, нямам всичкото това нещо, което е в декларацията, ако трябва пак ще ви я чета, нямам. С комунисти аз не разговарям или разговарям, когато аз искам. Имах значка. Първата ми значка беше, аз никога не съм бил комунист. Втората ми значка беше, с комунисти не разговарям. И доскоро си я носех, но тя разджаса и затова махнах. Хората я знаят. Защо? Вие трябва да се радвате тогава, че ви консолидирам. Има един албум, алманах, Звезди в вековете. Ето го, това е комунистическо издание. Не е мое издание. Ще ви го дам. Ето. Загинали, така пише, загинали революционни борци против капитализма и фашизма 9 юни 23, 9 септември 44. Музей на революционното движение, издателство на Българската комунистическа партия 72 година. Знаете ли, неуважаеми зомбита, колко са избитите, такива като вас, национални предатели? 4815 безродника. Това вие го казвате, ето, издателство на БКП, то го казва, не аз. От тези 4815, 700 са убити от Сталин в СССР, като този Динов и Тодовичин. Не знам колко от тях са умрели в собствените си кревати от настинки. Колко остава да са убити в сражение? Ами в сражение как няма да са убити? Те дигат оръжие срещу законна власт.
Те се стрелят. После казват, че аз говоря с езика на омразата. Добре, бе, нещастници. Аз не съм убил, пак повтарям, един невинен човек. Вие сте тези, които ги убивахте. Да изброявам ли имена на стотици хиляди? Не мога да ги изброя. Но вие убивахте и вашите си хора. Вашите. Георги Андрейчин, който идва с Георги Димитров, който е женен за съветско животно. Той е убит от вас. И жена му, защо казвам животно? Защото жена му казала така. След като Държавна сигурност го обвинила, значи той е направил нещо. Нека да бъде убит. Това го казва жена му. Това може ли нормален човек, ако не е животно, да го каже за мъжа си? След като Държавна сигурност. Чакай, бе. Абе, прецени, виж, така ли, отговаря ли на истината? Колко вие вкарахте в концлагери? От вашите, от садистите, от убийците. Колко вкарахте? Кои бяха? Генерали вкарвахте. Аз не съм вкарал никой. Аз изнасям истината за вашите престъпления. И казвам, вие извършихте атентата. Вие убихте царя. Вие поробихте държавата. Колко масови безкръстни гробове има? Ами разходете си из Пловдив. Разходете си из селата Величково, Равногор. Разходете се. Ама не искате. Там са масови гробове. Заклани хора. Рязани на парчета, взривявани. Аз ли говоря с езика на омразата? Аз, който се мъча да освобода България от тези убийци. Ами, Атанас Семерджиев, който призна, че убил човек, е жив. Той не е подведен по никаква отговорност. Той беше министър. Той беше вице-президент. Той взима 1600 лева пенсия. А вие, комунистите, когато дойдохте, взехте пенсиите на достойните хора, ако не ги бяхте убили преди това, и ги оставихте да мизерстват. Взехте им къщите, настанихте се в тях, ходихте с цървули. Вие не бяхте виждали сребърни прибори. И въпреки, че имахте, продължавахте да се тъпчете с ръце. Това представлявате вие. Аз съм бил с езика на омразата. Защо? Здравейте. Ало? Да. Здравейте. Благодаря ви за добрия избор на госта, който сте поканили. Мисля, че ако го поканите още един път, ще допринесете много за това да се види истинското лице на някои хора, които са под запрещение. Освен това, ако имах неговите знания, предполагам, че щех да изкарам по история на БКП, и едно време имаше един изпит. Той показва много завидни познания по история на БКП. Щех да изкарам сигурно 6, защото той познава вече историята на БКП до трето коляно. Фактически не конгресите, не датите, не ръководителите, ами познава вече и лидери на отделни окръзи и области. Така че сигурен съм, че той е прочел поне 5 пъти история на БКП и се явява за такъв истин. Не, нито един път не я прочел, няма и да я прочете. Ето за какво намеквате собственоръчен почерк на безродника Христо Михайлов. Това му е молбата. Молба до Негово Величество цар Борис. Молба за милост от Христо Михайлов. Осъден на смърт чрез обесване, полуглавно дело и така нататък. Такива молби има много. Гледайте предаването и ще ги видите вашите идоли, вашите вождове, до какво падение са стигнали. Защо мъжки не си защитават? Това, че са антибългари, е друг въпрос. Колко министър-председатели има България след Злокобния ден, 9 септември, които са съветски животни граждани? Колко? От Георги Димитров до Сергей Станишев стигаме. Колко са? Георги Михайлович Димитров. Какъв е Вълко Червенков? Съветски, разбирате ли, не български. Те са съветски граждани, министър-председатели на васалното царство България. То не е царство, то е царство също. Нещо от одеви се каня да питам. Нали, почетахме Негово Величество царя. Това комунист да каже Негово Величество ми стига. Вие първо ходите на черква, вие сте атеисти, сега влизате в черква, вие сте републиканци, казвате Негово Величество. Преди беше монархо-фашист. А какво да кажем за Негово Величество Симеон II? Нека пак да бъдем точни. Поне за мен аз съм точен. Що подкрепи май комунистите и едно правителство беше? Да, затова казвам Негово нищожество Симеон. Негово нищожество. Той не е величество, той е нищожество. Издънката срам за България и за рода. За целия род срам. Кога е купен? Кога се е продал на комунистите? Аз не мога да знам. Знам, че с полковник Малчев е бил добре възпитан, но защо после е станало така, не мога да знам. Може би да спаси кожицата. Сега, интересно е Судоплатов какво казва. Георги Димитров, българомразеца, убиеца Георги Димитров. Този, който е убивал и е предавал собствените членове на БКП на Сталин да ги убие.
казва така: ние няма да направим грешката, която вие направихте с царското семейство, да го избием. И тези думи мене ме карат да мисля, че ето, те са си го вербували Симеончо по една или друга причина, нищожеството, и в един момент, когато Симеон трябваше да се опре на пряко репресираните от комунизма. Аз бях на посрещането му. Петър Гогов беше с мене. Нищожеството Тошко Пейков, който се оказа син на комунист и стана мандатоносител, заедно с онова другото нищожество на жените, партията на жените, бандата на жените. Бяхме там. Симеон отиде при комунистите, както казахте вие, той се съюзи с комунистите. Явно това е било. Кой го докара обаче Симеон? Любен Гоцев. Откъде да знам аз тия неща, откъде да ги знаеме? Моя Чичо е работил в двореца. Той е бил началник на канцеларията за ордените. Казва се Борис Кюлюмов. Нищо общо фамилията няма с майко-продавеца Кюлюмов, който е създател на Държавна сигурност. Абсолютно нищо общо нямаме с него. Съвпадение на фамилиите. Той не потърси хората, които бяха издържали на комунистическите зверства. Илия Минев. Не ги потърси тях. Защо? Ами явно някъде друга да се е решавала съдбата на България. Явно някой не иска да бъде България независима, иска да бъде зависима от СССР. И до ден днешен ние сме зависими. Ако той се беше опрял на нас, ако ние, казвам себе си, защото знам, че не съм свързан с комунистите, значи има зло. Злото е комунизма, болшевизма, социализма. Има добро, което се бори срещу злото. Няма някакво единство някъде да бъде заедно. Или си срещу злото, или си с злото. Няма как да стане иначе. И злото вече 20 минути или колко 40 минути се мъча да обясня какво е злото и явно на камък попадам. Представете си колко е набивана болшевишката пропаганда в тиквите на тези, които се обаждат. Как да го избиеш това нещо? Как да избиеш, че сърпа и чука и петлъчката е зло? Няма как да го избиеш. Трудно се избива. И аз се боря срещу злото със всякакви средства, разбира се, без насилие. Аз, за разлика от тях, не съм насилник. Защото аз, ако бях на местото на Петър Чостоянов, обучаван в мазетата на Държавна сигурност, чак да му гръмна един шамар и толкова. Аз тренирам, той не тренира. Той е по-голям от мене, но той не тренира, аз тренирам. Там е работата. Кольо Даскалов налита на бой. Една развалина на 80 години, да го духне, ще падне. Казва, ще те бия. Той казва, аз не казвам. Аз го питам, вие агент Пламък Исавов ли сте? Той вика, ще те бия. Това е първата дума. Ще те бия. Защо бе? Добре, ще ме биете, на топан ще ме направите. Хубаво, ще ме биете. Ще ме биете, ама устата не можете да ми затворите. Аз ви питам, не ви бия. Не тръгвам да бия никого. Въпреки, че заслужавате за това, което сте направили. Но аз не ги бия. Аз само ги питам. Искам да ги покажа пред българския народ какво представляват. И ако на българския народ му харесват тези отрепки, нека да бъде с тях. После говорят за лудницата. Само, че забравят, че комунистите вкарваха нормални хора в лудницата. Причината беше, че те бяха антикомунисти. И забравяте също така, че Световната организация на психиатрите изключи съветската организация от Конгреса на психиатрите в Хонолулу. Точно поради тази причина. Защото болшевиците използваха психиатрията за свои цели. Вкарваха нормални хора там. И не един и двама излезнаха наистина развалини. Защото вие си на тях тренирахте. Вие изпробвахте лекарства. Здравейте. Ало, добър ден. Добър ден. Господин Тодоров, не знам, чудих се преди малко на 112 и да звънна. Господин Жеков, вие ще бъдете вероятно първия действително заслужил да бъде вкаран в демократична България, да го приберат в лудница. Явно от 4 км в София са изтървали. Изглежда. Тук в Пловдив психиатрите са много организирани, бърза помощ е много организирана. Извинявайте, ма вие сте за там. Не може така с обидни квалификации да говорите. Аз разбирам, че сте много начетен, така история. Хубаво. Нямам нищо против, но вие говорите тук толкова време вече в ефира с едни обидни квалификации започници. Ние пловдивчани, жалко за нас. Къде се намерите? Вие сте в жалко и за... Срещу вас стои един доста възпитан и ерудиран човек. Не ви чувам, като се включа звука тогава. Много ви моля. Имате претенции, че сте много възпитан, че много така. Иначе ма не. Просто говорите действително с езика на омразата. Тези символи, които споменахте, значки от психологична гледна точка, психиатрите също имат мнение по тези знаци, разбират елементарни там психични отклонения. Аз искам да ви чуя в някаква по-интелигентна форма на изказ да прозвучите. До вас стои един достоен човек, който
има способността да изслушва и да говори, вие не се възползвахте, не ми правете гримаси. Цялото си уважение, но вие наистина сте за... Айде в София няма да ви приберат скоро на 4-ти километър, тук нашите са по-организирани. Всички хубаво ви желаем, не дайте така. Добре. Приятелю, не си ли правиш някакъв извод? Не съм приятел. Не съм приятел. Добре, колега. Не съм колега. Не съм нито БКП, нито ДС. Значи не съм колега. Не си ли правиш някакъв извод, че просто трябва да промениш изказа? Няма и ще да бъдеш го променя. по-полезен и за България. Аз пак се чуда на акъла ви. Защо радвайте се, че така права, че да не ви да ви консолидирам вас. Има едно основно цивилизационно правило. Да не хвърляш вината върху цялата общност. Не можеш да наричаш всички граждани на Русия животни. Абсолютни. Доказани животни, абсолютни. Граждани на Русия. Добре. Боже Господи. Значи, вие... Затова дискредитираш даже и добрите неща, над които хората трябва да се замислят. С този език ги дискредитираш. Не, няма такова нещо. Тя последното същество, което се обади, просто болиме за тази държава. България ясно е, че е загинала. Ясно, че от този 28 август 1943 година, ясно е какво донесе. Ето, тези са превърнати в някакво стадо, немислещо, което и за тор не става. Разберете, бе, хора. Ако вие не пожелаете да бъдете свободни хора, как да ви го набия в главата? Ако вие не искате да умрете като свободни и достойни хора, няма как да стане. Кучета ви ядат, комунисти ви газат, покриви се срутват над главите ви. Всичко, което можете да си представите, те са в състояние да ви го причинят, вие ги искате. Аз съм бил лудия. Защо? Защото искам свобода. Защото искам да съм свободен. Аз съм лудия. Добре, аз съм лудия. Хубаво. Не искам да бъда обаче като вас нормален. Ако нормалното е това, не искам това да бъда. Няма как. Аз си обяснявам, че Световната организация на психиатрите са изключили СССР на конгреса в Хонолулу 1977 година, защото те употребяват психиатрията за свои цели. Тя ми говори, ти трябва да бъдеш прибран. Ама защо световните психиатри ги изключиха тези, бе? Не аз, световните. Защо? Защото те прибираха нормални хора, не луди. Разберете го. Ленин ли е нормалният? Сифилистика Ленин, той ли е нормалният? Бисексуалният Маркс, той ли е нормалният? Това ли са нормалните? Троцки, вие Троцки убихте, бе. Троцки е създателя на съветската войска, вие го убихте, бе. Значи, пак, убиват собствените си. Вие без насилие не сте си служили никога. Затова вие сте престъпна организация, обявена с закон. С закон обявена за престъпна. Не аз, закон е обявил. Но защо не следва нищо от този закон? Защо Иван Костов беше на власт? Ама Иван Костов, няма кой да ви го каже, е приет за член на БКП. Той е одобрен за член на БКП. Всяка вечер си ляга с партийна секретарка. Това го знаем всички. Ама като го знаят, защо казват Иван Костов? Ало. Да. Много се извинявам, че се обаждам пак, обаче просто не можах да се стърпя. Значи, тази вечер се убедих наистина, че на този свят, в тези времена, в които живееме, комунизма наистина е изключителното зло и съм твърдо убеден, че сатаната действа в съвременния свят чрез комунизма и чрез комунистическите глави, ако така най-общо мога да кажа. Това, което чух от тази госпожа, която се обади и която каза, че Цанков ли беше, забравих ли? Да, Цанков. Бил организирал атентата в Свети Крал, Света неделя, църквата в София. Такъв цинизъм, не че не съм чувал. Чувал съм хиляди цинизми от устите на комунисти. Но такава наглост и такова нахалство да се преиначават исторически факти, изключително толкова се подноси, че просто нямам думи. А на господин Тодоров искам само това да му кажа. Да не седи като някакво мекотело и да вземе да се отиде в къщи, место да дреме в студиото и да се хили така ехидно, така лекичко подмолно и да ви гледа все едно, че вие не сте добре. Господин Жеков, вие сте нормалния. Проблема е там, че българина и българския народ като цяло много обича да не се истината, бяга от истината. Ние българите единствено много мразиме това. Истината да ни се казва директно в очите. Българина обича да му се мазниш,
да му говори с робски термини, как трябва да се прегръщаме, да се целуваме. Помните ли преди няколко години, когато винаги комунистите са били в така по-незащитени, някакси по-натикани във ъгъла, как винаги, когато не са на власт, говорят, че трябва да се прегръщаме, трябва да се целуваме. А виждате в момента какво става. И господин Тодоров наистина се убеждава след тази вечер, че сте абсолютен комунист. И вземете си, отидете вкъщи, место да седите и да дренете на стола и да гледате като, айде няма да кажа като какво. Добре. Сега, защо и вие говорите госпожата, господина? Те са членове на БКП, обращението към тях е другарю. Антон Тодоров, един, който Жоро и Фандиев му бяха пробутали и той го извади на бял свят. То не е ли от вашата група? Аз нямам такива в моята група. Защото той много прилича. Не, нямам, изобщо. Той непрекъснато ходи по комунистически парцали, при комунистически отрепки, обаче един път не каза: абе, Енчев, ти си офицер, ти си агент, цялата ти рода е комунистическа. Отива при Алберт Георги Коритаров, който има 97 доноса написани, и не му казва: ти си агент Алберт, му казва: господин Коритаров. Кани го да му представя книгата. Агента Алберт представя на антикомуниста Антон Тодоров книгата. И присъстват само комунисти. Любо Колезич, този Колю Парамов, Яне от РЗС-то, агент Хлапето. Какво да ви кажа, само комунистическа измет там. Тя остана ли не комунистическа телевизия някъде? Не, няма, ама той да го каже. Както аз идвам и ви казвам: неуважаеми другари от Тодоров, защото аз не мога да уважавам първо един престъпник, член на престъпна организация. Няма как да го уважавам. Разбира се, другар, не мога да ви кажа господин, вие сте другар. Как да ви кажа господин? Другар, бив член. Бивш комунист и бивш негър? Няма как да има. Няма как да стане. И Антон Тодоров отива, седи там и такива като него други. Добре, отишъл си, поканил те, добре, отишъл си. Говори си какво. Бъди достоен човек. Не казвай пръмова така, пръмова онака. Добре, чак сега. Аз искам да попитам. В тази декларация, където пише: не съм бил член на партията, не съм бил комсомолец, не съм бил... Не комсомолец. Не съм бил щатен, нека да бъдем точни. И пионерчи, нали? Не пионерчи. Пиши член на пионерската организация. Защо пак приначаваме? Декларацията е тук. Няма проблеми. Това е на Христо Михайлов. Молбата, дето се моли на царя за... Защото сега може някой да не е бил... Аз ще ви остава. Никога не съм заемал щатна длъжност в пионерската организация. То пионерската организация е щатни длъжности. Как да нямаше? А кой ги водеше? Дружинен ръководител. Не знам какви са. Ако си пионерче бил, може. Пионерче, никой не те пита, слагат ти връзката и ти си пионерче. Аз също съм бил пионерче. Говориме за щатна длъжност. За да взимаш пари, за да забираш. Добре, разбрах. Пише ли да не съм бил фашист, да не съм бил антисемит? Фашистите сте вие, комунистите. Значи, това също ще го кажем, стига да има време. За антисемити може ли да? Тъй като във вашите среди има хора, които изповядат антисемитски идеи. В моите среди, вие не знаете кои са в моите среди. Среди имената, които споменахме. 1985 година в Штутгарт, кой да им го каже на зомбитата? Има конгрес на историците. Там присъства комунистически агент, който сега го направиха, може би и академик, Георги Марков, който е агент. Георги Марков. Агент. Да повторя. По трета, агент на Държавна сигурност. И там заседават каквото заседават и излизат с следното становище. За да се нарече едно правителство фашистско до войната, трябва да отговаря на 3 елемента. Първото е да бъде единство между партия и държава. Първото. Второто, да има елемент на Холокост, етническо прочистване. Няма нито елемент на Холокост има в царство България, нито има свързване на партията с държавата. Те са 3 елемента, трябва да отговаря на 2 от тези 3 елемента, за да се нарече фашистско. Докато след Злокобния 9 септември, те и 3 са на лице. Вие правехте македонци на сила и ги избивахте. Вие цели съсловия избихте. Средната класа избихте. Всичко избихте. Къде е фашизма? Тогава ли? Добре, разбрах. Последният зрител, вече присрочихме времето. Ало? Да. Господин, да. По-високо. Господин Жеков, наскоро попитах политолога Антон Тодоров, го попитах и му споделих с него, че и мое мнение, и негово излезе, че робовладелския строй не е изчезнал, а той само се е видоизменил модерен до днешен.
И той и го попита, какъв строй ще дойде след това, за какво се той бори. Господин Тодоров ми каза, че ще се бори за един справедлив капитализъм. Вие, ако вие победите вашите убеждения, съпътствам ви, как да кажа, съгласявам се с вас, приемам ви, кажете ми, към кого ще се обърнете? Към Рокфелер, Рокшилд, Билденберг? Защо трябва да се обръщам към някой? Добре, времето изтече. За какъв строй се борите вие? За свободна, независима... На кого да прилича? Свободна... Да стане това, което е било до 9 септември. Свободна, независима, за демократична... но от друг царство монарх. България. Има си Батенберг, има наследници, княз Батенберг има наследници, има си Търновска конституция, която е отменена... И се обърнем към Батенберг. Казвам примерно, която е отменена незаконно в присъствието на съветска окупационна армия, войска, която ние сме издържали. Защо трябва към някого да се обръщаме? Значи аз първо искам възмездие. Искам справедлив съд за всичките престъпници, за цялата банда, независимо какво ниво е. Дали е бил 3-та степен номенклатура, дали е бил 15-та степен номенклатура, дали е бил месар, член на БКП. Значи, единият, ако ще лежи 10 години в затвора, другия ще лежи 1100 години в затвора. Ако единият е разпънат на една петочка, голяма, другия ще бъде разпънат на по-малка петочка. Но да има възмездие, да се започне всичко на чисто. И това ми беше мотото на първите избори за кмет на София. Да започнем на чисто. Да се махнат комунистическите символи. България да се очисти от... Ама няма време. Добре. Благодаря все пак, господин Жеков. И аз благодаря другарю, неуважаеми другарю Тодоров. Ако утре се обадите в някаква телевизия и кажете, с нощи бях в телевизия Отпадък или Пачавра, ще го кажете. Все пак слушах внимателно, нали? Първо, TV7 се гледа от много зомбита и би трябвало, като са чули това, да е хубаво за вас, да ни гледат повече хора. Въпреки, че не съм уточнил дали в интернет къде да се гледа, но ако са искали, да са намерили начин да ви гледат. После, аз не съм Антон Тодоров да ме канат насекъде и като мечка да ме разнасят от студио на студио. Значи, вие сте ме поканил тук, не знам каква е била причината, дошъл съм. Едва ли някой друг ще ме покани, защото не им дават. Защото това, което казахме днеска, надали някой ще го каже. И те искат да няма такива хора, да знаят робите, че във веки веков ще си бъдат роби. Най-големият антикомунист е Иван Костов, член на БКП. Най-големият антикомунист е Петър Стоянов. Това е. Свързан с комунистите. Добре, последните думи ги приемам даже като комплимент, тъй като в тази телевизия няма кой да казва отгоре, кой да бъде. Аз ви поканих, обещах, беше ми интересно. Исках лично да споделя някои съмнения, подозрения към начина, по който вие водите пропаганда, който пак казвам, че смятам за контрапродуктивен. И на моменти трябва да си призная, че ми се искаше да стана отново комунист. Но вие бяхте казали, кръвта вода не става. Вие сте си, вие не да станете, вие сте си. Един път влезнал в тази мафиотска структура, няма мърдане. Сега, очевидно вие имате и своите симпатизанти, така че мисля, че това предание беше интересно, за да чуем и някои неща, които всички може би си мислим по един или друг начин, но вие ги казвате директно, някой път прекалено директно, може би. Радвам се, ако е било интересно на зрителите. Добре. Но да им кажа, че в интернет, ако напишат безкомпромисно .blog.bg или Георги Жеков, ще излезнат предаванията. Те не са конкуренция на вашата телевизия, защото са си в интернет, така че могат да ги гледат. И там има повече неща, които не съм ограничен с времето. Добре. Благодаря. И да си задават въпроса, защо Жеков и Фандиев не са в СКАТ или някъде другаде, а такива като Алберт са там, като Енчев са там, като цигани на Рангел Найденов, който също е агент, имат предавания, водят предавания денонощно, да си задават тия въпроси. В началото на 1945 година се създават първите комунистически лагери за принудителен труд.
Само от 1945 до 1962 година през лагерите на смъртта са минали над 300 000 души, от които над 100 000 са били убити или от нечовешките условия на живот, или от зверските методи на изтезания и извличане на самопризнания. Лагерите официално прекратяват дейност през 1962 година, но всъщност продължават да функционират до 1989. Общият брой на убитите в тях не е известен. Я знаю, че този път е труден, търниш, но единствено спасителен път за работата за народа, за нашата страна.